Готово, толкова е лесно. Вече спечелихме първите си печалби на фондовата борса. Какво са опциите? Това са договори между продавач и купувач на акции. Договорите влизат в сила веднага и по тях се плаща премиум от купувача на опцията към продавача на опцията. Изпълнението на договора е с отложена дата напред във времето, която наричаме expiration. Цената, на която се осъществява сделката, наричаме strike price. Но преди да се прехвърлим към осъществяването на сделка, трябва да изпълним няколко условия. На първо място трябва да имаме надежден брокер. Изборът за България не е много голям, аз лично използвам Interactive Brokers, защото е надежден, голям и предоставя огромен избор от инструменти за търгуване. Нужно е да си направим регистрация, линк ще добавя в описанието под това видео. Избирате Open Account и Start Application. Вече съм правил видео с процеса на регистрация, който ще ви излезе в горния десен ъгъл. Брокерът ще ни попита какви са инвестиционните ни намерения. Отбележете това, което смятате за редно, винаги може да промените изборът си в последствие. Важна подробност е, че по време на регистрацията трябва да въведете предишен опит в работата с деривативни инструменти и да заявите позволение за търговия. Ако изпитвате затруднение с някоя от стъпките, не се притеснявайте да ми пишете в Discord каналът ни Инвестина. Добре, вече имаме регистрация, следващата стъпка е захранване на сметката. Избирате депозит, метод на захранване, за валута е най-добре захранването да е в долари, но погледнете условията на банката си, за мен превод в долари струваше около 50 лева в такси, а в евро само 80 стотинки. Затова захранвам сметката си в евро, а ако се наложи да ползвам кеш за закупуване на даден актив, превалутирам вътре в Interactive Brokers в долари. Следващата стъпка е да изберем метод на захранване. Аз съм се спрял на SEPA превод, защото е най-изгоден за моите нужди. Нужно е да информираме брокерът ни каква сума смятаме да депозираме предварително. Тук отново трябва да добавя, че за свободна търговия с опции, т.е. да можем да използваме всички налични инструменти на брокера, трябва да имаме поне 2500 долара и да отключим Margin Account. Сега отново си влизаме в сайта на Interactive Brokers. Избираме Login и изтегляме Trader Workstation или както ще го наричаме занапред TWS. Скролваме най-долу и изтегляме TWS Latest. Инсталираме го на компютъра си и отваряме приложението. Записваме име и парола, влизаме си в акаунта и вероятно ще видим нещо подобно, разбъркано и неясно. Имам видео как да настроим TWS, което ще ви излезе в горния десен ъгъл. Целият процес от създаването на акаунта през превода до одобряване на марджин може да отнеме около 3-4 дни. Време е да продадем първата си опция. Избираме си акция, която искаме да търгуваме. Аз ще се спра на Tesla, но може да е всяка друга акция, която ви харесва, следите и най-вече имате средствата да си позволите. Днес ще разгледаме две стратегии. Първата е за продажба на Naked Put. Както знаете, една опция е пакет от 100 акции върху търгувания инструмент. Тоест, един договор, който ще сключим, включва в себе си 100 акции на Tesla. Нарича се Naked Put, защото нямаме втора опция, която да играе ролята на Stop Loss. След малко ще обясня и за това. Нека сега се фокусираме над продажбата на една гола опция. Вече сме избрали тикера, време е да изберем датата на валидност на договора, която наричаме Expiration. Избирам си 17 ноември, което е около 4 седмици. Тоест, нашия договор ще е валиден за следващите 4 седмици. Дойде моментът да изберем Strike Price. Но как да изберем подходяща цена за договора? Най-лесният начин е да използваме калкулатора за определяне на реалната стойност на компании. Достъп до него, както и до затвореното ни общество Инвестина, ще получите през абонамента си в Patreon. Tesla е премиум компания, която възнаграждава акционерите си с висока възвръщаемост. Аз лично предпочитам да продавам опции, когато цената достигне под 200 долара с strike price 150 до 170 долара. В името на това видео обаче и за да видите как се случват нещата, ще избера Strike Price от 200 долара. Насочваме погледите към дясната колона на Options Chain под Puts и избираме продажба на една опция с Strike 200 долара.
Премиумът, който ще получим от тази сделка е около $390. Сумата ще се прибави веднага към портфолиото ни, след като намерим купувач на договора. Готово, толкова е лесно. Вече спечелихме първите си печалби на фондовата борса. Сега ще се върнем на темата от малко по-рано, за разликата между Naked и Covered Put. За по-лесно ще ги наричам непокрит и покрит put. Когато сме продали една опция на Tesla за $200, е препоръчително да имаме наличен капитал от $20,000, защото както вече разбрахме, всяка опция съдържа 100 акции в себе си. Защо тогава, след като имаме цялата налична сума за да закупим 100 акции, путът ни не е покрит? Naked и Covered Put се отнася за това дали опцията ни е покрита с друга опция, а не до това имаме ли наличния кеш в акаунта си. Нека сега видим какво е покрит Put и ще ви се изясни. На помощ идва Strategy Builder-ът. Сега трябва да комбинирам две опции. Първата е за продажба на Put за $200, която ще ми даде правото да купя 100 акции на Tesla. Втората е за да предпазя позицията си в случай, че Tesla падне под $190. Тя ще ми даде право да продам акциите на $190, дори в даден момент цената да падне до $100. В замяна ще получа по-малко премиум, но ще си заключа стойност, на която мога да продам акциите, в случай, че цената им се срине. Тази стратегия се нарича покрита put опция, защото е защитена от друга опция и е подходяща за начинаещи инвеститори, които не са сигурни в избора си на акции. Това е един от начините да се генерират печалби на фондовата борса, разбира се не е единствения и следващия път ще разгледаме по-подробно останалите методи. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ми пишете в коментарите и ще се постарая да ги покрия възможно най-бързо. Заповядайте и в обществото Инвестина, което буквално създадох преди няколко дни. Но вече съм качил оценка на няколко компании, идея за продажба на опции и отговарям на въпросите на членовете веднага. А с абонаментът си в Patreon ще получите първия калкулатор изцяло на български език, с който може да пресмятате справедливата цена на компании с 6 различни модела за оценяване. Ако за пръв път чувате за опциите, но ви стана интересно, определено хвърлете едно око на ето това видео. А с вас, инвеститори, ще се видим само след няколко дни.